Скъпи приятели, днес ще ви представим 8-то поколение Volkswagen Golf. Volkswagen Golf е истинска легенда. За 45 години този модел е реализиран в над 35 милиона екземпляра. 7 различни поколения, изключителна популярност. Създаден е отделен клас в автомобилостроенето, наречен Golf клас. Новото 8-то поколение на модела се характеризира с няколко изключително важни елемента. На първо място това е най-дигитализираният Golf, който е правен досега. В същото време дизайна, поне според мен, и вън и вътре е доста сериозно променен. Много хора казват, че във външната линия промените не са големи, размерите на автомобила са много близки до тези, които имаше в 7-то поколение, но все пак колата е по-голяма, с 26 мм по-дълга, с 32 мм по-широка. Коефициента на челно съпротивление на тази нова форма, която не се приема съвсем еднозначна, е значително по-добър – 0,27. Нещо, което пък е много важно за ефективността на този автомобил. Ефективността е следващата важна характеристика, която трябва да отбележим. И веднага след нея трябва да подчертаем, че това е най-свързания, най-добре обзаведения от гледна точка на електроника, на комуникативност автомобил на компанията досега. Независимо от факта, че в новия Golf има наистина забележително оборудване, за което ще стане дума малко по-късно, автомобилите от новото поколение са с намаляване на теглото между 35 и 70 кг в зависимост от конфигурацията. Това има своето значение тогава, когато автомобила е на пътя от една страна и от друга страна, от гледна точка на икономичността и на ефективността на този автомобил също играят важна роля тези параметри. Когато говорим за това, че новия Golf се различава значително от своите предходни 7 поколения, на първо място веднага трябва да подчертаем външната разлика. Според мен тя съвсем не е толкова малка, колкото твърдят някои експерти. Веднага се открива разлика в оформлението на предната част на автомобила, което проистича от по-добрата аеродинамика, но в същото време напълно нови са светлините, IQ Lights. Автомобилът разполага с матрични LED светлини във високите нива на оборудване. LED светлини има и в задната част, където пък оформлението е по-близко до това, което имаше в предходните поколения, което е свързано с близостта на формата на автомобилите от една страна, с близостта на дименсиите вътре в салона и багажния обем на автомобила, който е приблизително един и същ с този, който имаше в 7-та генерация, около 380 литра. Изключително важна е информацията за цените на новото поколение Volkswagen Golf, като те започват от 42 000 лева за варианта TSI 130 конски сили и стигат до малко над 52 500 лева, 52 692 лева е цената на дволитровия дизелов вариант. Това са наистина добри ценови предложения на фона на онова, което предлага новото поколение Golf като технологии, като пътно поведение, като обзавеждане, като начин на свързаност. Когато говорим за промяната във външния дизайн, за модерната линия, която има новия Golf, промените, които са настъпили в светлините, в намаления коефициент на аеродинамично съпротивление, и изобщо промените, които откриваме отвън, в много по-голяма степен промени откриваме вътре, в самия салон на автомобила. Говорим за истинска революция в обзавеждането на 8-то поколение Golf, като целият салон е буквално цифровизиран. Пред очите ми е един дигитален кокпит 10,25 инча, а непосредствено до него е разположен основния панел за управление на всички функции в автомобила, в случая също с диагонал 10,25 инча, но в стандартното оборудване то е малко по-малък, 8,25. Тъй или иначе обаче, независимо от
конфигурацията на конкретният автомобил. В кокпита няма практически никакви копчета, никакви познати кръгли елементи, от които се управлява една или друга функция на автомобила. Единствено в ляво с кръгъл бутон се настройват огледалата. Всичко друго се управлява само с докосване и в обзавеждането на този автомобил се предлага и гласово управление на функциите чрез системата на Amazon Alexa. Специално внимание заслужава технологията Car2X, която използва колективния интелект, информацията от всички автомобили, които се намират на пътя около нас в радиус от 800 метра и вследствие на начина, по който те се движат на пътя, това, което се случва с тях върху таблото, би могла да бъде изписана информация и ние да бъдем предупредени за това, че евентуално може да възникне инцидент в непосредствена близост до нашия автомобил. И естествено да бъдат взети съответните мерки. Когато казвам, че можем да получим тази информация в виртуалния кокпит, в електронно обзаведения интериор на новия Golf, трябва да отбележа факта, че разбира се, информацията върху таблото би могла да се променя по желание според това, което бихме искали да имаме като приоритет. И промяната става много лесно с натискането на бутоните върху вулана, а върху централния панел пък да получим голямата карта на навигационната система Discovery Pro. И информацията е много ясна, много чиста за посоката, в която се движим. Дигитализацията на модела е толкова голяма, че дори версиите, които са с Shiba DAC, той се контролира отново само с докосването на част от контролния панел. По същия начин се управлява и подгряването на предното и на задното стъкло. Не се използват класическите бутони за тези толкова важни функции по време на работа на автомобила. За първи път в Golf би могъл да бъде поръчан и Head-Up дисплей, който да дава информация върху челното стъкло и да приближава този автомобил до по-висшия клас. На шофьорското място прави впечатление увеличения простор, макар и с малко, като централната конзола е малко по-тясна, а в средата й е разположен съвсем малък джойстик, който реално заема мястото на лоста за скорости, който управлява все пак движението на 7-степената DSG скорост на кутия. За първи път в гамата от двигатели на Golf на разположение в продажба ще бъдат 5 различни хибридни версии. Първите три от тях ще бъдат с 48-волтновата mild хибридна система, с каквато оборудване нашия тестови автомобил, като трите модификации на тази супермодерна технология, съчетание на бензинови двигатели с електрически стартер генератор и батерия 48 В. Трите версии са с различни мощности 110, 130 и 150 конски сили. Два плъгин хибрида ще се предлагат в гамата на новия Golf с 204 и с 245 конски сили. И двата плъгин хибридни варианта са с напълно новата 13 кВт-часа батерия, която осигурява по-добър пробег на тези автомобили. И освен тях, разбира се, на разположение ще са и класически двигатели, бензинови и дизели, като бензиновите версии ще бъдат с 90 и 110 конски сили, а дизеловите версии са с 115 и 150 конски сили. И двата типа двигатели са от последно поколение, с най-новите технологии. Бензиновите двигатели работят двуцикълно на Miller, тези с дизелово гориво са с хипермодерни филтри, с 17% по-малка консумация на гориво и много по-ниски нива на вредните емисии, особено на азота. А специално внимание в гамата заслужава и версията на метан.
Може би пътното поведение на новото поколение Golf е с една идея по-комфортно в сравнение с онова, което по-голямата част от хората имат като представа, като спомен за начина на движение на Golf върху асфалта. Важно е да се отбележи обаче, че все пак в Golf имаме няколко различни режима на работа и в спортния режим на работа колата е достатъчно категорична в влизането в завоя, в стабилността и в промяната на начина на управление, на кормилното уредба. Във високите версии модела се предлага с адаптивно укачване, което е също още една изключително важна опция в гамата. Когато говорим за това, че новия Golf е изключително цифровизиран, много дигитализиран като интериор, трябва непременно да споменем и факта, че той е много пряко свързан с околния свят посредством системата Online Connectivity Unit, която е с градена SIM-карта и която притежава всички подфункции за свързаност на автомобила с околния свят и за управление на част от функциите в него през мобилните приложения, които са на разположение. Благодаря за вниманието. Не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал и до скоро с други нови модели, появили се на пазара. What?